qu'on a dit. Allez, piquez. Allez, c'est parti. Faites-le au bruit, ça. Faites-le. Tu poses tout le chartage. Eh, là, les micros. Eh, là, les micros. Дам, ама не трябва. Що ти двама да стрелят? Някой ти писа за мястото, но ще ти спре на мястото. Не знам дали ви. Тимай, хвърляй! Тимай, хвърляй! Светло, светло! Сам си! Сам си! Айде, отваряй ти му! Ааа, няма! Ще знаеш, че изтърва в тези. Добре. Тека, Марлица! Пет Марлица! Макя, влизай! Е, Венко тогава да влиза. Тека, върху, Тенка! Сега ни го три това пружение, тото би докато се чува. Всяка циш у вас, ако ти бъдеш от съба, как да го пъчеш на лата. Диме, Тима, дай там на вас хуе! Отиди да върне, да! Стели, сам си! Обърня! Пико! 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 Ако си изборил, обаче казвай, смисъл, играй тога. Ай! Добре, това е! Това тръгна! Ай сега по-кубава дайте! Ей, майка му! Ай, Велина! Любе! Любе! Мама ста! Гледай къде тъкна! Баба е! Бързай! Не, дай си. Сам си!